Това не ти се получи. Добре, не ми се получи. То снима. Снима, да. Здравейте хора, аз съм Дани и в това видео ще ви разкажа за пътуването ни с Йоана из Родопите. Една седмица пълна с много изкачване, скали, водопади и най-важното нереално яки гледки. Историята започна край село Борово, където пристигнахме малко преди слънцето да се скрие и за да успеем със снимането с дрона и няколкото заснети таймлапса на залеза, обагрящ параклиса Възнесение Господне, така и не стартирахме с влогването, но подгледката си заслужаваше от всякъде. Толкова, че даже на сутринта станахме да посрещнем изгрева при параклиса. Реално слънцето беше скрито в облаци и не беше най-епичният изгрев, но и двамата не съжаляваме за решението ни да станем и да се изкефим на тази родопска сутрин. Приключихме с утрешното снимане и разходката около параклиса и беше време за следващата ни дестинация, а именно Караджов камък. За да стигнеш до него, трябва да паркираш при Кръстова гора и вдясно от голямата църква след тоалетните, колкото и странно да звучи, е и пътя към Караджов камък. Намираме се на пътя между Кръстова гора и Караджов камък. Отправили сме се към Караджов камък и се кефим супер много на това супер живописно пътче. Започва есента, макар че малко закъснява тази година и не е чак толкова прошарено, колкото примерно миналата година, като пътувахме по това време. Но всъщност е страшно красиво и има някои дръвчета, които са просто епични. Примерно в момента дори виждаме там едно малко, което ще ви покажа сега, което е с супер червени листа. Просто е някакво мега яко. Тръгнали сме на тази разходка, която трябва да продължи час и половина, да. Може би. Час и половина беше. Всъщност, айде да ходим малко, за да не оставаме прекалено дълго на едно място, да не ни става и студено, защото почна да си е хладно вече. Ние ще бъдем една седмица из Родопите. Че не те хващам така. 5-6 дена. 5-6 дена, да, из Родопите. Вчера пристигнахме късния следобед в село Борово, което всъщност е на 15 минути от Кръстова гора. Там спахме в една супер яка къщичка. Да, така че ако ви се идва насам, наистина това сърце е супер близо, даже мисля, че е най-близо до... реално до... леко, че тук се хлъзга само. Да, до Караджов камък и до Белинташ. И вчера Дани видя някакъв мост, който се намира в село Югово. И може би ще се опитаме да минем през него. Белинташ ще остане за последния ден. Общо взето последният ни ден е, фото не успеем да минем в график. Остава за последния ден. Каменната гъба. Айде, тук още разбираме, че има нещо ново, което е явно освен каменните гъби покрай... покрай Кърджали, тук има табелка, ето тук на това дърво, има табелка за някаква каменна гъба. Там какво пише? Това е супер, супер иновативно. Тук на табелите няма реално в метри или в километри, а в минути. Като видиш някоя табела за Караджов камък, да пише покажа колко минути остават. Ами добре, ми каменната гъба за сега, дай да ходим към това и после като се връщаме ще видим какъв е плана, дали ще видим тази. Кофтито е, че за каменната гъба всъщност не пише колко е близо, така че гугъл ни. Продължаваме по пътя, слънцето се появи, почва да има синьо небе насам натам, даже доста ни свети в очите. Да. Остават 20 минути до Караджов камък, проверихме за гъбата. Да, и се оказа, че тя не е особено интересна, в смисъл. Готина е, обаче до нея има камъни, спящият човек и птице човекът или нещо подобно, които са ни като скали, скални образования. Скални образования, да. Които изглеждат поне на снимките супер реални, смисъл, наистина оформени като глава на човек. Сега даже ще минем през нещо като есенен тунел. Много готин. И от слънцето минаваме на мрак. Продължаваме напред, защото наистина се движиме доста бавно по пътечката и тези 20 минути, които сега видяхме на последната табелка, сигурно ще са 40. Ето маркировката. Тази маркировка следите. Жълто-бялата. Когато се движите по тази пътека между Караджов камък и Кръстова гора. Има и една по-стара, която обаче е много по-нарядко, която е черно-бяла. В някои блогове може да попаднете на описание за нея. Тя е, просто няма я толкова начесто, колкото тази новата с жълтото и тези по-новите табели. Така че самата пътека е много добре маркирана и няма да се объркате по разните разклонения, които има тук-таме. Да, и не е хард за изкачване. Мисля, доста добре е. Чил.
Чил разходка е. Чил разходка. Из центъра на Родопите. Тук що стигнахме до края на пътечката и пред нас е Караджовия камък, който е просто епичен. Да, има една дървена ли е каква е стълба, която, за която не знае, но как аз не знаех. Миш, има я на всички снимки. И така, които и в статиите, не си гледа снимките, и така нататък. Които не си чете статиите, не си гледа снимките. Решихме за обяд да седнем тук, за да си хапнем нещата, които набързо сме си направили. Имаме банички, сладки и солени, имаме ядки, имаме солети и за десерт имаме барчета. И сега ще минем през следната процедура преди ядене и хапваме на ето тази клетка. Хапваш и бур? Да. А ето тук таймлапса тъкмо е готов. Аз с тия солети мога и бур. Да ви го покажа всъщност сега. Мисля, че стана доста прилично, нали? Следващото нещо е всъщност взимам другата камера и ще направим ето там няколко кадъра. Ще се опитам да застана там, където ви показах. А Йоана е от тук, ще ме снима. Всъщност, може би ще сменя обективите, че този е много широк. Минахме. Оф, минахме. Минахме. Слязохме. Наистина, ето тази стълба тук и цялото слизане е доста хард. Мисъл, качването е около 5 пъти по-лесно. Надолу е доста по-неприятно, но то обикновено е така. Не знам дали за вас. Напишете ми отдолу в коментарите дали е така. Но като цяло, аз като се качвам, няма никакъв проблем. Обаче слизането направо не е истинско. И тук не знам доколко се вижда всъщност от на камерата. Доста е стръмно. Много е стръмно. Правим една бърза снимка и потегляме. Като цяло се движи малко извън график. И плана се смени около стотици пъти днеска. Караджов камък всъщност толкова много ми хареса, че просто няма как да не дойдем пак в някакъв да, момент. Да, ще се чува на пролет, дали също няма да е доста интересно. Ще видим. Сега ще се опитаме да намерим... Тайния мост. Тайния мост, да. Защото няма почти никаква информация в интернет за него. И времето ни протиска, защото в 6:30 се стана сега 3 часа. Ние има 1:30 тук пеша. И после около 40 минути до самото село Югов. Да, т.е. утрешния план звучи за момента окей. По-скоро. Не знам какво е. Все пак дойдохме до гъбата. Нищо, че не мога да я намерим. Ама това ли е гъбата? Или това е скала, Миши, как и да го гледаш? Лошото е, че виса. Е, там има едно и може и това да е спящия човек. Ама... Добре, разделяме. Виж натам, ще видя това.
Още, че за гъбата се слиза, се трябва да се изкачваме, това ще ни дигне времето още повече и има огромна вероятност. Миши, внимавай, бе! Еми, не знам, аз гъба не виждам. По-надолу, не знам да не ми се ходи. Добре, отново сме на тезата, че гъбата е загуба на време. Прошло, от нея намерихме. Да, отказахме се, след като ходихме нататък, то е доста стръмно. И да, просто... Свлякох се. Буто се свлече по една пътечка, докато я търсеше. Но всичко е наред, освен малко изцапана бяла буза. И аз ме някакви неща в косата. Нищо. Да. Към колата. А? Темпо. Темпо. Колкото по-рано тръгнем, толкова по-добре. Следващата част не я снимахме, но реално беше разпитване на местните пенсионери из селото и пиващите пред кръчмата, за да разберем къде точно се намира моста, който търсихме. Накрая един човек успя да се сети за какво питаме и да ни ориентира на къде да вървим. Оттам започна едно диво спускане към реката, понякога съществувалата пътечка, през храсти, шубраци, без дори да знаем къде точно отиваме. Май ще имаме късмет с моста, въпреки многото препятствия, за които ще ви разкажа след малко, ето това долу е моста. Ето тук. Слизаме да го видим. Този мост се намира на 100-200 метра след Параклис Свети Георги. Като Параклиса се намира трудно. Самия мост долна Киприя търсите из Google и се намират някакви неща. Ние всъщност какво можем да направим? Можем да сложим точка в Google Maps и да покажем точно къде е. Но реално сега вървим по моста, по римския мост. Доста време е изтраял. Практично място, което е... А как ще се качваме нагоре? Направо тази разходка до Караджов камък ще ни се стори като разходка в парка след това изкачване тук. Сега въпросът е да видим как да го заснеме този мост. Хора, има два моста. Значи да тук също се чува реката. Айде горе като се качим ще разкажем повече детайли. Сега малко кадри с дрона. Умираме. Ето го. Параклиса всъщност. Забит в нищото тук в гората. След изкачването до колата бяхме доста изморени и цел номер едно остана да стигнем до хотела, който си бяхме резервирали в Бачково. Добре де, първо хапнахме, но след всичкото това ходене, малко мусака, кебабчета и бира са добре дошли, нали така? Наспахме се и на другия ден беше време да се насочим към чудните мостове. Едно място, което исках да посетя от много дълго време и съм супер щастлив, че това се случи в делничен ден, когато нямаше почти никой наоколо. Пристигнахме на чудните мостове. В момента се катерим по по-високия и ето тук се вижда гледката към... Това трябва там да е по-ниския. Йоана в момента експлорва малко по-нагоре. Отивам и аз да видя как се вижда и тук, мисля, че ще бъде доста яко. Общо взето, тъй като сме в делничен ден, всъщност скачването беше сравнително спокойно. Разминахме се само с 3 или 4 камиона, които снесеха дърва от гората. И добре, че оцелихме да сме на някакви малко по-широки места от пътя, което беше така доста сериозен плюс и успяхме да се разминем съвсем лесно. И една или две други коли, т.е. беше много чил. За това, което четем, че има по 3-4 хиляди посетители в уикенда, направо съм много хепи. Ох, и тук гледката наистина е брутална. Нали, Бо? Да. Днеска е много топло някакво. Топличко е, да. Доста е топличко. След малко слизаме е там долу. Всъщност, сега ще ви покажа. Това там е малкия мост и доколкото виждам и тролея, за който пише по разни блогове. Неко! Вече сме на първия мост.
Ето там има едно тунелче, но натам трябва да има още един. Сега ще ходим да проверим. Но първо ще слезем долу. И да, мега яко е. Мястото много ми хареса и просто нямаше как да не направя един таймлапс при реката, а след него и след като видяхме, че при малкия мост не може да се слиза, беше време да тръгваме към следващата ни спирка, а именно кулата на връх Снежанка. Качихме се и на кулата на връх Снежанка и в момента гледаме гледката зад нас, която гледка. Е просто хипер уникална. Много си заслужава човек да се качи. Наистина е страхотна гледката, особено в такъв слънчев ден се вижда всичко. Много е красиво. Да. Общо дето за мен най-впечатляващото всъщност е, че е 360, т.е. ти обикаляш, тя е една кръгла тераска и обикаляш около цялата кула и гледаш абсолютно навсякъде, което е хипер яко. Много е и, красиво. Да. Долу на долния етаж има кафе, така че може да седнете да пиете кафе на тази гледка. Да. Но там се гледа през прозорци. Затова на мен по-ми харесва тук, защото си заставаме така и... А пък и нямаме време за кафенци, като тичаме към следващата локация. Общото малко набързо минахме от мостовете, от чудните мостове тук към кулата, защото притискани времето. Час и 10 минути да кажем и сега имаме 15-20 минути за да стигнем до следващата дестинация, която ще бъде Смолянските езера. Да. Там има екопътека, която се пише в нета в някакви блогове, че е около 40 минути. Признавам си, малко ме е яд, че не разменихме реда на кулата и езерата, за да може тези кадри от въздуха да са на залез, но пък това ни мотивира скоро да отидем пак в посока Смолян и да поправим тази грешка. И след кулата Снежанка, следващата спирка са ето тези езера, т.е. това е първото зад нас, както казахме, Смолянските езера, тревището, защото е там буквално расте върху него тревичка и изглежда супер яко с тези скали, които са това на фон. Това са орфеевите, мисля, че така пишеш и в интернет, че това трябва да са орфеевите. Мои кучените. И тук може да си оставите колата и всъщност после се минава през останалите две езерца. Здрасти! Кученце! Кученце, бърни внимание! Кученце! Това е най-необръщото ми внимание, кученце ever. Окей, значи да тръгваме към следващото езеро направо. Бистрото, за да хванем и някаква светлина. Да. Мисля, ще и дрона да пусна тук, ама айде ще видим нагоре как е. То не е мъдно, то е липсващото. Хора, тук що прекръстихме езерото от бистрото на липсващото, защото не го няма. Добре, да излагах. Ето тук има малко малко вода. Ето това е останало от бистрото езеро. Общо взето не е на добре. Явно този проблем с водата всъщност, който има насам натам, го има и тук. Водата е много по-малко. Така че първото езеро изглеждаше супер. Да. Аз затова много се очудих, ама... Не знам какво се случва. Общо взето единствено можем да се надяваме, че стигайки до третото, то ще е в малко по-добра форма от това тук. И така... Иначе, знаеш ли, това слънце колко яко щеше да излежа всъщност? Щеше. Окей, маркировката на тази пътечка не е от най-добрите, общо дето почти липсва. И всъщност в момента спряхме тук, защото сме на трона на Евредика, който обаче явно тя не е сядала отдавна и... Той е такова... Тъжно му е и се е пощупил. Така че тронът на Евредика вече не е това, което е бил. Е това полегнало дърво зад мен всъщност. Това е едно от няколкото дървета, които образуват този трон. И вече не е същото.
А ето там има следващата жълта табелка, така че продължаваме към последното езеро и стискаме палци да има вода. Всъщност съвсем малко след тронът попаднахме на следващото езеро. И това би... Лея колко е огледално... Заслужаваше си. Ето това трябва да е мътното езеро. Пише ли го? Да, ето там мътното езеро. Само за до момента, само за него видях табела между друго. За другите две няма. Явно са на някое дърво, дето не сме го видели. Да. Окей, хора, заслужава си и не е много изкачването. Също колко? Колко минути? Трябва да погледна. 5 часа бяхме. Да, долу бяхме 5 без 5, 5 и половина, значи половин час е изкачването, сигурен съм, че слизането ще е малко по-малко. Да минем направо на кадри от езерото, докато си поема въздух. Приключихме на езерото и сега си тръгваме 6:30, точно слънцето се скри, така че сега трябва да се върнем малко по-бързичко, защото особено както тук се стъмва и в самата гора е по-тъмничко вече, ще трябва да побързаме, но мисля, че надолу ще се пуснем за 15-20 минути макс. Бута ми открадна жълтото яке. Да. И така, видяхме и лирата на Орфей. Тя също е малко отчупена, ето малко кадри и оттам. А ние отиваме към колата, така че спирам да влогвам, за да мога да си гледам в краката. И отиваме да търсим къде ще спим тази вечер. Ето само ще ви покажа са този градиент. Бил е хубав залез, въпреки че е без облаци. Определено не е лошо. Показвам ви него и после ще се включим направо от хотела. Намерихме хотела ни в Смолян вече потъмно. Оказа се много приятно място и в механата храната беше много вкусна. Починахме си и беше време за следващия ден, изпълнен с обикаляне. На сутринта хапнахме малко палачинки и тръгнахме сравнително рано. Здравейте и от следващия ден, на който вече сме на екопотека каньонът на водопадите, близо до Смолян. Тук ще започнахме ходенето, паркирахме колата малко по-надолу. Има паркинг, че до едно заведение. В момента се намираме още в самото начало и тук до нас точно е едно римско мостче, което сега ще ви покажем. Може би не сме по него, а сме нагоре. Раницата е вашето кошче, да знаете, когато сте на такива места. Екопътеката каньонът на водопадите беше просто уникална, вече ми е в топ 3 на екопътеки в България. А да си там в слънчев ден през есента си е направо топ. Не че няма да е яко, ако е мрачно и мъгливо, даже искам да мина по нея и в такова време, заради молоди кадрите, които ще се получат, но и аз и Йоана сме доволни, че случихме на такова хубаво време. Видяхте доста кадри от изкачването по... Екопътеката каньона на водопадите. В момента сме на първата площадка, която всъщност смятам, че е с най-хубавата гледка. Тъй като до сега летях дрона, от който сега ще ви покажа кадри, над другите площадки и наистина ето това е мястото. Какво пише на табелите? Просто панорамна площадка, май. Да, тази е просто панорамна площадка. Всички други мисля, че си имат някакви имена, обаче те са, както гледам, поне на час път от тук. Поне. Да. И затова всъщност решихме просто да поседим един час тук, защото горе-долу толкова седяхме.
епично е, хора, не знам. Мисъл, и въпреки, че в момента е такъв момент от деня, дето светлината все още не е най-перфектна. Човече, да, малко е тесничко, така че ако идвате в момент, в който има много хора, ще е малко по-тегаво. Да, допреди малко имаше още една двойка и буквално вече ни беше тясно. Да. Всъщност, чакай, е така горе се вижда колко е. Това е цялото място и ние сме тук на края. Да. Хапанахме, презаредихме и сега надолу, поне още част. Че буто изтощена. Поизморихме се, ден трети с много обикаляне, много крачки отмерени. Да. Добре, много е красиво беше... и високо, обаче да, това беше, защото ще пробваме да. Още една локация, да видим дали ще ще пробваме за днес, да, още една локация. Така че се събираме тук, надолу няма да снимаме много. И да, пробваме другата локация. Включваме се след като се върнахме от екопатеката с каньона на водопадите. Да, за шести път сигурно и забравям името. Паяк. Що едно куче се опита да ме изяде. Да, буквално беше супер странно. Едно куче изкочи из зад колите и просто тръгна да си играе с всякито и... да го дърпа. Супер такова. И затова, защото е много сладко, го нахранихме. Да. В момента вече сме на екопотека Невястата, която прочетохме, че е около 900 метра, така че смятаме, че ще успеем да я минем преди залеза. А тя реално гледа точно към мястото, на където залязва слънцето, т.е. срещу нас. Много е приятно да ти сети в очите, но пък така между дърветата като такова е страхотно място. Ти какво мислиш, кефи? Да, а ето тук има такива табелки, дето ти самите цветя, които можеш да видиш по пътеката, кое какво, защо и как е. А нищо не гледаме цветя. Ами, защото ние нямаме време за цветя днес. Нямаме време днес за цветя, добре. То нема е само за цветя, всякакви видове такива растения. Еленопатар и за животни. И за животни има. За растения и за животни. Отново прибиране по тъмно към хотела за рестарт, за да имаме сили за следващия ден. В момента сме на пътечката, която води към Орфееви скали. Отиваме да видим и тях, което беше доста непредвидено всъщност покрай останалите места и най-вече днешното прибиране. Защото всъщност е ден 4 на много обикаляне и ден 5 на цялото пътуване.
видяхме скалите. Определено си заслужаваше малката разходка. Около 10-15 минути е. Поседяхме малко. Половин час, малко-малко. И отиваме към колата и се насочваме към следващата дестинация. Следващата ни дестинация всъщност беше изместения от първия ден Белинташ. Оказва се, че нямаме кадри оттам, освен тези от дрона, защото признавам си бяхме доста изморени за влогване след всички предишни локации, които посетихме и просто се насладихме на мястото, доколкото беше възможно. Имаше прекалено много хора и направо си беше все едно си в мола в дъждовен ден. Белинташ определено е едно от местата, които видяхме, на което искам да отида пак и смятам това да е съвсем скоро. Мястото е страшно красиво, а от дрона направо клоникам епично. Няма да прекалявам с разказите за там, защото при следващото ходене ще направя отделно видео. Разгледахме наоколо и беше време да се прибираме към вкъщи след всички тези страхотни дестинации, които посетихме за тези няколко дни. Бих ви препоръчал подобно пътуване. Гарантирам, че ще ви зареди за много дълго време напред. Надявам се нашето и целия разказ да са ви харесали. Останете себе си, продължавайте да създавате и до нови срещи в следващото видео.